рускините. Лидер след вчера с 18,450. И двете композиции на Русия са постановка на българска треньорка Людмила Димитрова. Да, точно така. Която вече доста години работи в щаба на руския национален отбор. Споменах за приноса и да. към съчетанията на корейката Сон. Сега е момента да отбележим, че и на ансамбъла помага. Тя прави и доста от композициите на индивидуалните състезателки, но на ансамблите от няколко години насам също така. Сега вече Людмила излиза с ансамбъла. Тук е долу. Тя. Ансамбль